предполагам, че си от хората, които не обичат, поне с такова впечатление съм останал, етикетите. Ние днес слагаме един, който е изцяло позитивен, разбира се, история на успеха. Вие сте успешни хора. Кажи ми повече за твоята лична дефиниция на успеха. Живеем време, в което за много хора между успех и популярност, да кажем, има знак за равенство. Сигурен съм, че при теб историята е различна, но да започнем от там. Какво за теб е успеха? Какво има в уравнението? Най-кратко казано, успеха е изкуство. Или да искаш това, което правиш, и да правиш това, което искаш, това е изкуство. Успехът е изкуство за теб. За теб да. Живота е изкуство. Ами, не общо ли ни. Ами, аз много благодаря, че ме поканихте. Съжалявам, че няма да мога да пия на очиващия, много ми се иска. Моля ти се, защо? Тъй като имам представление. Едно малко преди представление? Не, никога. Защото имаме екип, който може да се погрижи за това нещо, да се случи, не, да си говорим. Добре. Благодаря много, че ме поканихте. Много ми харесва организацията. Благодаря на Urban Deer BG. И съм много... Благодарен да бъда в тази компания на всички тези останали участници, както ги нарече гост-лектори. Да, лектор, дума ме се сипва. Лектор, да, може би е малко ангажиращо. Да. Искаме да си говорим един обикновен разговор по чашка. Това е станало някакво клише. Знаеш ли, Юли, в едно интервю тази година твое, колегите даже го бяха извадили като заглавие, твой цитат, казваш: аз съм един софийски дришо, на когото му се е случило едно от най-хубавите неща. Факт. Факт. Да минем малко хронологично по пътя на случването на тези най-хубави неща, да правиш това, което обичаш. Затова се опитвам да те върна малко по-назад. Разкажи ми какво беше детството ти. Разкажи ми малко за динамиката в семейните, домашните отношения в дома на семейство Вергови. Не знам откъде да почна. Аз съм от София, тук от центъра. Когато се появих на бял свят, още нямаше НДК. Това го нямаше. Тук идвахме да си играем. Както и да е, добре си живеехме. За съжаление, сега нашите деца не могат да живеят по този начин, защото беше пълна свобода. Можеш да ходиш навсякъде, да правиш каквото си искаш, да изживееш емоцията от това да откриваш всяка следваща улица. Любен Каравелов, след това Патриарх Евтимий и така нататък. Някакви неща и после ли... докарах до това дередже тук. Помниш ли още сега какви бяха момчешките ти мечти? Да стана буклукчия. Да станеш буклукчия? Буклукчия да стане. Интересна мечта, не са много хората с такива. Ами те вече ги няма много тия контейнери, дето ги въртяха, много ми впечатляваше с квалитета. Старите, да. Ги въртяха ако го закъсам с актьорското, ще стана буклукчия. Или тираджия. Тираджия също ми харесва. Това бяха първите мечти. Ми носиха много неща от Кореком. Много ми харесваха тия работи, да. Иска ми се да си представя гимназиалните ти години. Юлиан Вергов в, да кажем, 10-ти клас. Какъв беше? Беше шумния типаж класа, който нарушава дисциплината, отличник. Къде беше социалната ти роля в училище, 9-10-ти клас? Аз съм изгонен от две училища и завърших вечерно. Страшно добре се върна с добрия пример, който не дава. Беше честно, не, като всеки, нали, в затвора, никой от затворниците не е виновен. Аз по същия начин. Битуваше едно мнение на учителите, че успеха и дисциплината вървят ръка за ръка, което не е верно. Не смяташ, че между дисциплината и успеха има толкова пряка връзка? Това са глупости, нали, но общо взето аз получавам шестица, радвам се, малко по-експанзивно, разбира се, и учителя ми казва: не получаваш пет, да се мъжиш как да се радваш. В кой момент през тези години разбра какво е това, което искаш да правиш до края на живота си? Ами много късно. На 28 години. Аз, както казах, след като ме изгониха, трябваше да уча вечерно. И трябваше да работя. Като учиш вечерно, трябваше да работиш. И намерих си работа в Младежкия театър като сценичен работник. На 16 години почнах работа там. Какво друго си работил през годините? Работил съм крадец.
Не шегувам се. Работил съм бармен. За виждам, че там някой се набира 112. Моля ви се, не дейте. Нищо, не, няма проблем. Минал е давност. За да уча в театралния колеж, трябваше да си плащам. Работих бармен. Жесток бармен. Да не беше от тези, които повече употребяват в количество. Не, това не. Просто като ми беше много интересно, че като ми поръчат коктейл, аз казах, да, разбира се, примерно B52, да речем. Аз казах, да, разбира се, момент. И кляках долу да отворя да видя кой е B52. И съответно го правя по някакъв начин там, който описам. Доста често имаше случаи, в които ми казват, ама то не се прави така. Викам, съжалявам, в това заведение така го правим. Ужас, трагедия, но... Успях да си плащам образованието. Работил съм общ работник, работил съм синичен работник, работил съм... Абе, много неща съм. А през цялото това време знаеш ли, че работници. Има... През това цялото Пролетарът. Време знаеш ли, че те чака това, което те чака? Тоест, правиш го целенасочено, за да изпълниш мечтата, за да можеш да си платиш театралния колеж, за да завършиш образованието, за да влезеш в тези среди. Правих го целенасочено от всички тия дейности. Не, целенасочено работих барман, за да мога да си плащам образованието. Така, защото бях решил, че много ми се занимава с това нещо и когато почва да занимаваш, то пък и самото нещо те почва да те влече на някъде и на мен много ми се искаше това да правя до ден днешен, го правя с удоволствие и затова го работих. После слава Богу, ми се наложи да работя по специалността, защото имам много мои колеги, които не работят по специалността и аз не искам това да ми се случи. Кажи ми, кой беше момента, който обърна пътя в посоката точно, за която мечтаеш. Споменах и при представянето ти за онзи, поне за мен наистина много, много готин български ситком Тя и той. Можеш ли да кажеш, че това беше знаково или кой беше момента, в който усети, че нещата започват да се случват както искаш? Момента, в който усетих, че нещата почват да се случват е в момента, в който започвах да уча. Понеже много ми харесва това, което правя. Аз започвах да уча в театралния колеж Любен Гройс, на мен приеха във Витиш, защото съм възрастен, имаше възрастово ограничение. Кандидатствах в Любен Гройс, за късмет изключителната актриса Цветана Манева взимаше клас, започвах да уча. Това страшно много, за първи път правя нещо, което да искам да го правя, да не спирам, да нямам секунда размисъла, бе това сега точно дали ми се прави или не. Не, напротив, с това се занимавах. Започна да хода по кастинги и така се случиха нещата. Тя и той е първият сериал, който е част от нещо, което съм направил. Аз харесвам много нещата, които и смятам, че актьор се става в театъра, понеже в много от българските сериали има много актьори, които са звезди и те не са стъпвали в театър. Аз смятам, че и когато се говори, че някой театралнични, именно такива актьори, които не са стъпвали в театър, пък те най-театралничат. Но смятам, че там се изгражда актьора, понеже това е... Сега си говорих с следващия гост е Денислав Коджабашев, който е световен шампион. И с него си говорих, че той сега свършва тук и отива на тренировка в театъра. Общото също се тренира по този начин. И ако ти не тренираш постоянно, не развиваш... В нашия случай да развиваш въображението, мисленето в тая посока, изграждането на образи, ситуации, мизансцени и така нататък, си довижда на успешна работа. Понеже направи връзката с спорта и изкуството... Чакай, аз да не говоря много, да не се шегувам, че някой се обиди. Аз имам известен опит в отношение на спорта и винаги съм се чудил. Тъй като ти направи тази връзка в дисциплината и ежедневието в спорта и в изкуството, но пък си мисля дали е същото от гледна точка на подготовка, на това да си поставяш конкретни планове, цели. Какъв тип човек си? Имаш ли, когато се будиш, задачите за деня наредени на списък? Ставаш, знаеш, в толкова часа съм там, там трябва да направя това, след това да се обадя на еди кого си. Ами, този тип човек ли си? Аз не... Да, не. Последно. Искам да кажа, че не съм, затова казах да, не, искам да кажа, че не съм този тип човек, но обстоятелствата ме принуждават да бъда такъв тип човек. Аз се занимавам, разбира се, с конкретния проект, не обичам да правя много проекти едновременно, защото човек се разпилява и не може да се концентрира в една посока, но понеже искам да направя много неща и ми се налага да ходя и по някакви срещи и да се занимавам и да репетирам и да снимам тия работи, и малко графика ми е... Ето сега говорих по телефона с някакви хора.
Знаме, че днес по-късно имаш ангажимент, но... Нищо може да си говорим, че докато... забавим представлението. Докато си на сцената. Знаеш ли, да си говорим с актьор за роли е до толкова предвидимо, че чак до момента идва да прилича на клише. Знаеш ли, мисля си мисля, че някаква лекция ще чета тук монолог, ще държа монолог. Ти късно ме питаш някакъв. Ето, тук има микрофон, вадим го, слагаме го, действаш с монолозите, ще бъде по-забавно за всички, но да. Връщам се към ролите. Да си говорим за ролите в живота. Всеки един мъж в обществото, в живота около нас има различни роли. Ние сме синове, братя, бащи, съпрузи. Ти си публична личност. Има ли момент, знам, че сигурно това е много досаден въпрос, който сте задавали, но вярвам, че ще ми кажеш директно. Има ли моменти, в които балансът между всички тези роли, къде е тънкият момент? Има ли моменти, в които се затрудняваш това да запазиш всички тези роли, навсякъде да върви заедно? Не се затруднявам, просто ми е проблем. Откъде идва обикновено? От липсата на време. Това е най-големия проблем. Да се опитвам да наместя нещата и пак казвам, понеже не съм такъв организиран човек, никога не съм обичал такова нещо. И сега... но така да, справяме с ситуацията. Опитвам се. Иначе мисля, ще е много да имам повече свободно време. Но това лято, слава Богу, имах. Днешното мъжко събитие на 13 ноември, между другото, не знам дали знаете, дами и господа, че 13 ноември от 98 насам в Токио, не знам защо тогава и там точно са решили, се отбелязва като Международния ден на доброто. Затова днес даваме добри примери на 13, който не е фатален, а е добър ден. Това е истински разкош. Наричаме ноември месец мъжкия месец. Знаеш, Мувембър, движението Мувембър, пускат мъжете мустаци, бради. Да. Това е месеца, в който малко или много обръщаме повече внимание на физическото, менталното здраве на мъжа. Мисля си, че при теб, както ми описваш ежедневието и липсата на време, няма как да няма натрупване на стрес, на взимане на бързо решение на дадена ситуация. Кои са твоите отдушници? Знам, че караш мотор, но разкажи ми повече за начин, по който отпушваш системата, когато се натрупа малко повече стрес. Ами аз как да разкажа, те се случват нещата просто е така. Нямаш установени. Сега ще ходя да си, сега ще я на риба, сега ще я да покарам мотор. Не, то се случва, е така е цялото, всичко така се случва, някакси, не знам. Не мога да го контролирам това нещо. Дори като имам някакво свободно време и първото, което... Въпроси ти гледа този часовник, бе, какво гледаш този часовник? Спокойно има гледа. Гледам, знам, трябва да се ориентирам. Спокойно. Ако ти е скучно, тръгвам си веднага. Значи ти започваш. Започвам. Първи си. Сложили сме те. Говорим така. Си. Искаш да изкараш част те гоня. Напротив, не, даже... Прекъсно гледаш часовника. Що го гледаш този часовник? Ако нещо... трябва някой да се притеснява, съм аз. Светка тук. Как си с времето? Добре съм, благодаря ти. Ти как си? Говорим си за мъжки теми, мъжки разговори. Факт обаче, че без дамите в живота ни сме за никъде. Майки, половинки, съпруги, дъщери. Да си поговорим малко за женските роли в твоя живот. Най-значимите. Най-значимата роля на всеки един човек е на... Ако има такава дъщеря и майка, разбира се. Разкажи ми за отношенията, уроците и всичко, което можеш да разкажеш, естествено, доколкото не влизаме твърде дълбоко в личния ти свят, отношенията с твоята майка. Дай да не коментираме тази тема. След... Хората се радват за това. Благодаря ви. Най-накрая аз имам аплодисменти. Сигурен съм, че като излезе Ники Станоев, ще има повече. Със сигурност той е много по-добър от мен. Между другото, няма да издавам от кой, но всички ми казват, че... около Ники ми казват много хора, Юлиан Вергов трябва да го гледате само в комедийни роли. Стига с тия драматични роли. Има ли роли всъщност, които са ти повече на сърце? Няма. Нещо, има което... хубава роли с хубава драматургия са ми най-любимите. Независимо от те отдавна вече ролите при добрите драматурги и добрите актьори не се делят на смешни и тъжни. Аз наскоро снимах, не бях работил сега, с Ники снимахме в един филм, където тая панерджийска маймуна Ники. Панерджийската маймуна Ники. Игра много... много... Аз обичам да му казвам пинишчийски. С
с много тънко чувство, много, нали, защото знаете каква маймуна е. Всъщност нещата... След малко ще го видим на сцената, може... за тези, които не го знаят. Тогава няма да можеш да говориш. Ники, излезе ли ти млъкваш? Забелязах, този ден бяхме заедно в студиото на BTV. И... Но така да искам да ви беше кажа, ми трудно да кажа нещо. По тази маска на комедиен актьор се крие много добър актьор. Не просто профилиран в маймунджулъци, а много добър актьор. Но това е една друга тема. Само след минутка-две някой от вас има възможност да зададат въпрос, абсолютно каквото ви вълнува. Юлия, естествено, има правото да ви отговори или да не ви отговори, както намери за добре. Затова нашия асистент... Не, аз винаги отговарям въпроса някои теми да не ги дали ще ви хареса или не. Отива 4 часа. Нашия асистент Крис мога е много... Мога да кажа майка ми, понеже пита, че за отношенията с майка ми, едно нещо ще кажа, понеже не е възпитано да се отговаря на въпрос. Начин, по който съм възпитаван. Цялата махала решаваме да ходим на кино. Ние сме деца, него време, и на кино се ходи от 2 часа в неделя, естествено, кога да ходиш на кино. И 20 човека ще ходим на кино. И аз казвам на майка ми, дай ми пари за кино. И тя казва, моето момче, в неделя в 2 часа след обед излизат само войниците и слугините. Ти ще си останеш вкъщи. Затова спестих нататък. Да... Разбрано. Само след малко въпроси към Юли, който има желание след малко да даде знак. Малко ни е трудно тук от осветлението. Не, сега има една серия от бързи 7. Така наречените блиц въпроси. Довършваш с една или две думи изречението или просто ми отговаряш на въпроса. Междувременно само Криси оглежда и се моля. Като ми каза, че трябва преди това да ми покажеш въпросите, аз ти отказах, вече съжалявам. Е, трябват ли ти? 7 бързи въпроса. Първото нещо, за което си мисля, след като се събудя е... Как да стана? Трудно ли ти е понякога? Нали 7 бързи въпроса, трудно ли ти е понякога, къде отиде? Кафе или чай? Кафе. Уиски или водка? И двете. Ако имаш супер сила, каква би била тя? Това не е бърз въпрос. Невидим, четеш мисли, телепортация. Ако искаш, ще ги изредя повече. Ако можеш да работиш... Чакай, бе, за суперсилата... Ами, помагам ти направо на следващия, ама не ги суперсилите, те са. Добре, не знам. Не съм мислил по въпроса суперсила. Ако има един човек в световен план, с който можеш професионално да работиш, наистина съвсем сериозно, много ми е любопитно, кой е този човек, не слагаме ограничение да е българин. С който мога? С който би искал да работиш. Мац Микелсен. За мен гениален актьор. Изумителен. Оставаш сам. Знаеш колко работа искам да направя? Знаеш колко работа? Дай следващите 3, които какво? Си планирал. Ще ти разкажа един случай. Ще ви разкажа един случай. Седа на едно, тук небезизвестно заведение, by the way, и седиме с там келеши разни. И пия кафе сутрин. И по въпрос това какво ми се иска да направя, като каза супер силата. И там излиза подлеза на НДК и излизат колите и минават 2 камиона с полиция на БНБ камионите. И аз казвам, гледай колко, да ги имам тия пари. И те почват там, като имаш тия пари, какво ще направиш, дъра-дъра-дъра-дъра. И се завързва един спор, съвсем накратко го разказвам, той е много дълго за разказване, но се завързва един спор. И аз казвам, мога веднага, колко са тия пари? Те викат ми около 100 милиона. Викам, за 2 месеца съм ги наместил. Те викат, как за 2 месеца си наместил? И се почва един спор, ама да не ги харчиш, така да ги фърляш, да ги гориш, да ги играеш на комари и така нататък. Така. И накрая се хващам една бутилка уиски. Какво мога аз да направя 100 милиона за 2 месеца? Или 3 беше, не си спомням. И се хванахме на бас на една бутилка уиски, не беше Чивас. И аз казах, кажи сега какво ще направиш. Аз казах, ще заснема такъв български филм, че Аватар ще се види като игра на Не се сърди човече. И, да. Ама не, чакайте ви кажа, това е страшна идея. Значи, даже съм измислил как ще играят, български актьори много и ще се платят каквито пари трябва на, примерно, един Робърт Де Ниро. Просто ролята ще бъде да почука на дата, да влезе и да каже, господин Станоев, търсят ви на портала. До там. Такива работи. Да, малко звездите американските да влезат. Не, наистина, това ми е...
Айде, какво сте? Заглушите. Имаме ли, имаме ли звук? Дайте знак, само чувате ни, нали? Аз мога после да говоря, няма проблем. Ако трябва, ще викаме. Да. Добре, готови ли сте? Искам да видя някой, който вдига ръката си, въпреки че не ви виждам много добре всички. Кой иска да зададе въпрос? Там видях ръка. Аз само да попитам за постановката по-късно. Слушам ви. Да. Чуваме ли се? Не се виждаме, но се чуваме. Да стана ли? Задайте въпроса си, да. За постановката малко по-късно тази вечер, освен и как сте? За постановката? По-късно тази вечер. Какво тя? Да разкажете за нея накратко, нямаме много време. Да кажа на всички останали, време имаме. Мадам, знам, че може би имате ангажименти. Аз тук седно ли съм, няма търсване. Ние сме тук. Не. Спектакъл е, казва се, Идеалния мъж от Оскар Уайлд. Постави го преди 13 години един френски режисьор, който в момента, съвсем случайно разбрах, се оказа, че страхотна звезда в Париж, бяхме на турне в Париж и тогава разбрах, че сме работили с невероятен човек. Постановката Идеалния мъж участват Теодора Духовникова, Жорета Николова, да не пропусна някой, Луиза Григорова, Иван Юрюков, Мария Кавърджикова, Владимир Карамазов, Биляна Петринска, Милена Танасова, Стоян Алексиев. Не мога да ги пропусна някой със сигурност, за което моля да бъда извинен. Стоян Пепеланов. Спектакълът си играе вече 13 години и, както обикновено казва всеки един актьор, колкото и банално да звучи, и винаги пред пълни зали. Хайде да видим. Наистина е пред пълни зали. Дайте да видим още една пълна зала, която изпраща с аплодисменти. Юлиан Вергов, чакай, това е човек. Чакай, да си можете да говоря. Имаш ли? Давай, аз ще разходам си. Благодаря. Благодарим Юли Вергов при нас. Благодаря. Благодаря ти.